баците и бацки! За тия дет ма знаят, добър вечер. А за тия дет ма не знаят, за всеки случай и по некоя случайност да ви кажем, аз съм Гацо Бацо. Играем десно крилце от Челси. Бацета, пролета дойде. А през пролета си сменяш всичко. Сменяш къщата, сменяш колата, сменяш жената, сменяш гащите, сменяш чорапите. Сменяш също и яйцето. Оня ден ми звъни телефон. Вигам аз. И кой ми звъни? Яйцето. И ми вика, он ми вика. Баце, я вика, че се мана. И аз викам, откъде че се манаш? От двором или? И той вика, не, от националния. Аз му викам, къде че одиш ти, може би? А той ми вика, от селата ще хода. Аз като се изразвах, като излезнах от къщи, като се лизнах по тревата, никой не мога ма спре. Коч се спрехме, къде го ритнах, нема ви кам. А сега да посрещнем нашия коч, който няма коса и някои други работи. Преслави Трифонов! Добър вечер! Виждам, че сте дошли от 8 гъвтука и... Ето там виждам и 20 Аври от село Добролево. Как върви 20 Аври селския туризъм? Добър вечер, 20 Аври. Така, ще започнем с един много смешен виц. От радио Еверан попитали, коя е най-дългата кола? А от радиото говорили, Трабант с 30 метра пошилка отзад. Мани беги, ще се вицове, бе. Преславчо, така е Преславчо, моите момче, така е. Днеска разказваща битката си разказали играта. Така е. Но той е така, Преславчо. Днеска си караш таксито, утре с катафалката те кара, така е. Аз се махайте и двама. Айде, Гацко. Ти джустаме ти от думата. Айде се махаме, айде Гацко, не искам неприятно. А сега да посрещнем любезните ни гости. Това са моментният премиер Сергей Пингвишев и Митьо Пищова! Добър вечер, господин Пищов. Здравейте, фенове и фенки! От Пловдив, от Стара Загора, Горна Оряховица, Долна Оряховица, Горно Камарци, Плевен, Пожурище, от София! Здравейте, Осмига! Здрасти! Здравей, Анжи! Какво става? Добре, да зарежеме това. Аз съм Митьо Пищова, аз съм любимец на народа. Гласувайте за Митьо Пищова, за евродепутат. Ще ме изберат и... Добре, така. Господин Пингвишев, да ви попитам първо, защо включихте Митьо Пищова в листата за евродепутат на БСП? Потому что нам нужен большой удар. Мы трябва запълним тесное пространство левое в нашего парламента. Ами ако БСП получат най-много места в Европарламента, няма ли опасност отново да се върнат към комунистическия режим? Это невозможно. Только будут реформы и будут то еще существуют чатарчета, пионерчета и чистят улицы и училища. Значи обещавате чиста София. Обещавам и всичко обещавам, и чиста София, всичко обещавам, аз съм честен човек, аз си държа на думата, аз съм Митьо Пищова, избирайте му за евродепутат, обещавам и ще има и кюфтет и кебаб, ще има папи, ще има за всички деца гласували за Митьо Пищова. Все едно. Сега един въпрос на господин Митьо Пищова. Как смятате да влезете в Европарламента? Я думаю, за Митьо Пищова трябва да разширят вратата. Така е, трябва да разширят вратата на Митьо Пищова, да го изберете за евродепутат, Сега, да зарежем тази тема и да попитаме господин Пингвишев един много важен въпрос. Чух, че смятате да издигнете мавзолей на Христо Стоичков. Кой че му дига мавзолей на този пустиняк, бе? Мани беги! Да, за сега е жив, но чух, че се е запознал с фамилия Корлеоне. Жив е, но ще издигаме!